Вие сте с Hotspot, как се казвате? Мария. Елена. Ками. Кога ще поздравите днес? Ами всички приятели, всички от СДС-то и да. От СДС-то? Да, там събираме. Кое е това СДС-то? Ами нещо като кафене. Що се казва СДС-то? Защо се казва СДС? Не знам, ти ми кажи. Еми то така се казва. Как се казва? Да. А ти от СДС ли си? Да. Браво, чудесно. Ти от коя партия си? И аз съм от СДС. Не. Да. Да, да. Не, да, се тая. Няма нищо общо с партията всъщност. Това е просто едно заведение, мисъл кафе. Там се събираме. Добре. Кога ще поздравиш ти? Ми всички от там. Мен. Там ли си? Да. Много съм влюбена. Няма нищо лошо. Където ми ще са, има ли гаджета в СДС-то? Не. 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 Еми има, но не са наши. Да. Добре, ваши има ли? Не, не ни трябва. Имаше, но вече няма. Какво стана? Няма значение.